Подписва Сан-Стефанския мирен договор, който слага край на османското владичество и дава началото на княжество България. Районите на Бобошево, Рилското корито и Горна Джумая са оставени сами на себе си, в ничия земя, в изключително тежко положение. Това е причината джумайските жители да съставят специално прошение, молба, подписана от изтъкнатите местни граждани, което на 7 февруари 1878 година е връчено на софийския военен губернатор генерал Александър Арнолди. Настойчивата молба на джумайци дава повод руският полеви щаб да вземе решението да освободи град Горна Джумая, днешен Благоевград. След отказа на каймакамина на града, Рашид Бей, с доброволно изтегляне на турците, руските войски, начало с майор Орлински, осъществяват настъпление и бързо овладяват града. На 12 февруари 1878 година руските войски влизат в град Горна Джумая, тържествено посрещнати от признателното българско население.